Здравейте и добре дошли в моя канал. Аз съм Йоана, за тези от вас, които за първи път попадат на мой клип. Днес реших да ви покажа как ще съхраня тези лимони, тъй като в момента им е сезона и е хубаво да си купуваме и консумираме плодовете и зеленчуците, когато са в сезон. Реших да направя няколко продукта от тези лимони, които са 3 кг и 300 г горе-долу, за да мога да ги съхраня и да ги използвам дори след няколко месеца. Ще настържа лимонови корички, ще направя лимонада, ще направя препарат за почистване и ще замразя чист лимонов сок в фризера. Започвам с рендосването на коричките. Тук вече съм измила лимоните добре. Ако си купувате лимони от големите вериги магазини, е хубаво да накиснете лимоните в разтвор от вода и сода, за да изчистите лимоните от пестициди и да премахнете восъчното покритие. Съотношението, което може да използвате, е на литър и половина вода, една супена лъжица сода. Научното обяснение е, че содата е алкална, докато повечето пестициди са киселинни. Ако измиете плодовете и зеленчуците само с вода, която е по-скоро неутрална, няма да премахнете кой знае какво от пестицидите. Ако използвате обаче алкален разтвор от вода и сода, е доказано, че ще премахнете около 96% от повечето пестициди. Този разтвор помага да се разрушат химичните връзки на киселинните пестициди, които стават неспособни да се задържат по повърхността на плодовете и зеленчуците и по този начин те стават по-малко токсични и по-чисти от преди. Необходимо е да ги накиснете за около 12-15 минути, след което ги изплаквате и са готови за употреба. Настъргването на коричките се оказа най-трудоемката част, но в крайна сметка си заслужава, ако харесвате вкуса на лимонови корички. Най-вече се използват в различни десерти и сладкиши, но може да се използват и в солени ястия. Приготвила съм паста с масло, чесън и лимон и лимонови корички и се получава много интересен вкус, но и самото ястие става много калорично, защото сосът е основно разтопено масло. Но нищо не пречи няколко пъти в годината да си приготвяте нещо по-различно, било то и по-калорично, ако обичате да експериментирате и ви е вкусно. Вижте колко много корички успях да настържа. Количеството излезе точно 70 грама. Разтлагах ги в една тавичка върху хартия за печене и ги суших в фурната на 50 градуса за няколко часа. И така вече преминавам към правенето на лимонадата. Коричките са общо взето готови, само ги чакам да се изсушат и след това ще ги прибера в едно бурканче. Лимонадата, която приготвям, е концентрат, който след това се разрежда, като към една част концентрат се добавят 3 части вода или газирана вода, както ви харесва. На мен лично повече ми допада с газирана вода. От това количество лимони, както казах, вече 3 кг и 300 г, се получи горе-долу литър и 400 мл лимонов сок или 5 чаши и половина сок. Измервам го в чаши, защото в рецептата продуктите се измерват в чаши. По рецепта тази лимонада се прави от 6 чаши лимонов сок, 6 чаши вода и 6 чаши захар. Много е лесно за запомняне. При мен, както казах, излязоха 5 чаши и половина сок, затова сложих и такова количество вода и захар. Изстискването на лимоните също отнема време, но си струва, ако искате да имате един чист продукт, на който да се наслаждавате лятото в горещините, например. Вкусът на тази лимонада е много мек, не се усеща толкова кисела, предполагам, че зависи и от сорта на лимоните. А знаете ли, че всъщност лимонът е хибридно растение? Той е кръстоска между бергамот или така наречения горчив портокал, който се използва широко в парфюмерийната индустрия, и цитрон, който е голям цитрусов плод, от който се смята, че всички останали цитрусови видове са се развили чрез естествено хибридно видообразуване или изкуствена хибридизация.
След като изтисках всички лимони, реших да съхраня една малка част от този сок, като го замразява в силиконова форма, чието отделения са горе-долу с обем една супена лъжица, като така мога да си изкарвам едно купче лимон, когато ми е необходимо за салата или за нещо друго. Когато сокът замръзне, мога да го преместя в пликче с цип, за да не изгори самия сок във фризера и по този начин да има някаква защита все пак. Видях, че много бързо се разтопява веднъж вече след като е замръзнал, така че когато ми трябва, просто трябва да го извадя 10 на минути по-рано и ще мога да го използвам като прясно изцеден сок от лимон. Както видяхте, сложих всички съставки за лимонадата в една голяма тенджера. Бъркам сместа, докато не се разтвори цялата захар и оставям на котлона, докато достигне 80-90 градуса. Това са градусите точно преди да заври, така че ако нямате уред, с който да измерите, можете да спрете котлона точно когато лимонадата е на ръба да заври. След това изключвате и премествате тенджерата някъде на под, да ви е удобно да разсипвате течността в шишета. Тези шишета загрях във вода успоредно с лимонадата на котлона, за да може температурата на шишетата и на сместа да е приблизително еднаква. В противен случай може да се случи така, че някоя шише да се спука от голямата разлика в температурите. Затова и ги държа с ръкавица, защото парят доста. Наливам сместа на около един пръст от ръба на шишето и затварям с винтови капачки. Внимавайте на този етап, защото шишетата наистина парят много. След което ги връщам обратно в тенджерата, в която темперирах шишетата първоначално, като на дъното съм поставила кърпа, за да нямат директен контакт с дъното на тенджерата, което ще е с още по-висока температура от тяхната и така също избягвам риска и в този момент шишето да се спука от разликата в температурата. Слагам тенджерата на котлона и изчаквам водата да заври, след което засичам 15 минути и изключвам котлона. С останалата кора на лимона видях, че мога да си направя препарат за почистване, като сложа лимоните в някакъв съд. В случая аз намерих голям буркан с обем литър и 700 и успях да събера само половината лимони в него. Затова се наложи да извадя още един такъв буркан и така успях да събера цялото количество. Следващото нещо, което направих, е да залея лимоните с оцет и така се оставят да престоят минимум 2 седмици. Дори видях, че някои хора ги оставят така за 46 седмици, което са си 10 месеца и половина. Така или иначе, количеството, което се получи е голямо и едва ли ще успея да го изразходя за месец-два, така че може да оставя единия буркан да престои до ноември, за да видя дали ще има някаква разлика. Би трябвало ароматът на оцет да изчезне, но по желание може да се добавят и няколко капки есенция в готовия продукт. След като сместа престои, се отцежда и се налива в такива спрей бутилки за по-лесна употреба. Лимоновите корички вече са готови и ги прехвърлям в едно малко бурканче. Така е много удобно, защото когато ми трябват лимонови корички, само трябва да изкарам бурканчето и да си взема колкото ми трябва, а не тепърва да ходя за лимон, който може вече да не е в сезон, да го почистя старателно, да го настържа и така всеки път, когато ми трябват, да се повтаря цялата тази процедура. Ето и всички неща, които успях да направя. Надявам се видеото да ви е било полезно и да ви е вдъхновило и вие да съхраните лимони, ако обичате и използвате. Чао и до следващото видео!